Здравейте и добре дошли в седмичната ни поредица обзор на финансовите пазари с мен, Пламен Тодоров, ръководител на отдел обслужване на клиенти в компания Delta Stock. В този епизод ще разгледаме най-важните макроданни, които движиха пазарите тази седмица. От ключовия американски трудов пазар до петролния сегмент. Ще видим реалните стойности, очакванията и предишните данни, както и как реагираха финансовите пазари. В сряда, на 11 февруари, излязоха дългоочакваните данни за Non-Farm Payrolls за януари месец. Резултатите показаха увеличение с 130 000 нови работни места, при прогноза около 66 000, като през декември бяха само 38 000. При нивата на безработица наблюдаваме лек спад, като към момента е 4,3%, а очакванията, както и предишните резултати, бяха за 4,4%. Увеличението на заетостта е значително по-силно от очакванията, а безработицата леко намаля. Сигнал, че трудовият пазар остава устойчив. Пазарната реакция показва укрепване на долара, докато някои от акциите на технологичните гиганти, като например Google и Apple, имат седмични спадове от 5 до 6%. В четвъртък излязоха данните за Initial Jobless Claims. Данните сочат 227 000 заявления с 4 000 по-малко от предишният път. Тези нива са най-ниските от 2 години насам, което е сигнал за по-стабилен пазар на труда. Преминаваме към данните за петрол и новините около него. Crude Oil Inventories отчете много по-голямо натрупване на запаси от очакването, като това може да натисне цената надолу, особено ако търсенето се забави. Данните показват за 8,530 хиляди барела, значително повече от очакванията за около 200 000 барела. Американският петролен институт също изнесе данни за запаси от 13 милиона и 400 хиляди барела. Тази седмица макроданните подкрепиха тезата, че американската икономика остава силна, въпреки очакванията за забавяне. По-ниска безработица, по-силни от прогнозните работни места и устойчиви заявления за безработица. Всичко това укрепва пазара, но кара инвеститорите да преосмислят времето до следващите парични стимули. Аз ви благодаря за отделеното време, желая ви успешна търговия и до следващата седмица.